още. Дай един лев на този, ще вземи един хляб да еди. Моля се. Ако ме качиш отгоре на той, ще дам един лев. Къде да те качиш? Ей тука. Как да те качиш, ще паднеш? Как ще падна, бе? Качи ма и ти давам един лев до Троян, ако ме откараш. Чак до Троян я взех, бе. Колко? 2 лева. Дай да си вземи малкия да яде, няма. Ма хубаво де. Аз пак казвам, качи ма тука, дори катаджиите да ме спрат. Можеш ли да ме качи? Абе, можеш да паднеш от тубите. Абе, как ще падна от тубите, бе? Аз в тубите съм ги направил, бе, човек. Дай един лев, бе. Дай, хайде. Дай му да си вземи един хляб да яде. А не щеш да ме качаш на... Абе, Ето, давам един лев на момчето. Аз да ги. Ама как да те качи, като ще паднеш, аз ще събирам още надолу. Туби. Ма ще ме събереш и мен, бе, аз съм туба. Абе, не жал ме за тебе. Как ти жал? Ей, ще се направиш. Какво? Аз съм отцапан от живота, бе, човек. Тей, ракийка не са ли ти дали да пинеш? Не. Що тъй? Не знам. Айде. Айде, това. Ай, още един може.